Конкретния повод да се съберем тук бяха негативните реакции в публичното пространство относно прозрачността на процедурата по възлагане, проектирането на сграда с такава значимост. Това, че никъде не е било упоменато предстоящ конкурс, програма за това проектиране, не е била изготвена или поне не е обществено достъпна, не е съотнесен към закона за обществените поръчки, каквато една такава сграда трябва да бъде изпълнявана по този закон и да се съобразява с наредбата за конкурсите в инвестиционното проектиране и устройственото планиране, която всъщност доста късно беше приета и утвърдена, може би след оповестяването дори на конкурса на проекта за музей за съвременно изкуство, Софийски арсенал. Като всички тези реакции придобиха своето единно превъплъщение в отворено писмо на група хора, предимно млади архитекти, до всички институции и медии. Това писмо вече получи някои от официалните си отговори. Ще помоля един от представителите на групата, която пусна съответното писмо, да дойде да ме запознае накратко с него и с становищата на институциите, които са дали отговор, ако няма представител техни, който да го изрази лично. Въпрос 1.
как и от кого сградата на Софийския арсенал е била посочена за подходяща за музей за съвременно изкуство? Въз основа на какъв анализ е избрано именно това място? Адекватна ли е съществуващата материална база на пространствените изисквания за излагане на модерно изкуство? Въпрос 2. Съществува ли задание за проектиране, подчинено на стратегия на Министерство на културата за развитие на съвременното българско изкуство? Въпрос 3. Според член 5 от професионалния кодекс на архитектите в България, архитектът не следва да се ангажира с задача, за възлагането на която е задължително провеждането на архитектурен конкурс. Защо архитект Бойко Кадинов се ангажира самосиндикално с тази задача? Отговор не може да бъде само позоваване на факта, че наредба за провеждане на конкурси и градоустройственото и инвестиционно планиране влезе в сила едва на 01.04.2009 година. Въпрос 4. Каква е съгласувателната процедура, през която е минал проектът? Включва ли тя комплексна оценка на архитектурните му качества? Застрашени ли сме от следващи подобни случаи на финансиране на значим проект от европейски фондове, при които е изключено широко обществено и професионално обсъждане? Подобен проект, получил от такава солидна подкрепа от държавни институции и европейски партньори, не бива да изключва и широко обществена подкрепа, основана на прозрачност и високи професионални критерии. Липсата на дискусия потиска обществения интерес и инициативата и обрича новосъздадената институция да остане чужда за хората, за която всъщност е предназначена. С това писмо искаме да заявим категоричното си мнение, че проектът на музей за съвременно изкуство, предложен от архитект Бойко Кадинов, поражда съмнение за професионализма, с който е изработен и представен, не отразява тенденциите за развитието на дейностите в тази културна сфера, нито успява да намери адекватна пространствена изява и философска натовареност. Противоречи на ценностите, които архитектурната общност устоява, и е израз на порочната практика проекти от изключителен обществен интерес да се възлагат, разработват и реализират от ограничен кръг хора, без да се вземе предвид функциониращото страната законодателство и обществени нужди. Смятаме, че проблемът заслужава широка публична дискусия, резултатите от които да определят посоката, в която да се развие проектът за музей на съвременното българско изкуство. Писмото го изпратихме на около 280 имейла, включително на всички институции и електронни деловодства. И ръчно написан, т.е. не е ръчно написан на хартия, на около 10 институции, в това число за министерствата, които са ангажирани по случая, всички институции. Получихме доста голяма подкрепа от архитекти и от хора на изкуството. За съжаление, до момента отговорите, които сме получили, са само два. Един е на заместника на Миглена Кунева, който е кратък и лаконичен, а други е на Министерство на културата и Софийска художествена галерия, който така попадна при нас по не официален канал, просто по трети, четвърти ръце. Аз нарочно на САП трофеи получили? Не, не сме получили. Значи, ако това, което казах, че по официален път не сте получили, нарочно на САП беше Моликон в Пресни култура? Може би да го прочетете? Еми, ако не четем на Вестни култура. Всички копия на отворението писмо. Другото становище не е публикувано по официален път. Значи официалната процедура е, писмото се прилага, дава се входящ номер, завежда се в деловодството на институцията, упоменава се адреса, на който институцията трябва да... И второто каза, че не е публикувано по този път. И ние не сме получили на адреса, който сме дали. Това ще е отговор. Но това не е така важно. Все пак за това сте вие тук сега да се прочетете становището. Това да е... Ама ако е публикувано във вестник култура, ето е Буцев. Що да го прочетем?